Така, здравейте от мен. Намирам се в Андалусия, Испания. Ето тук, току-що обядвах на това ресторанче. Много хубаво местенце. Те имат тук доста такива. Исках да ви пусна, аз членувам в една група в Барселона и искам да ви пусна каква информация ми дойде. Слушайте какво казва жената. И споделя малко коментари и наблюдения относно обстановката с тази пандемия. Надявам се, че всички сте добре. Днес ми се наложи да направя един тур на Барселона с българки, които така или иначе бяха тук, бяха решили да проведат своето пътуване и имам пресни наблюдения от това каква е обстановката. Но всъщност те няма значение вече, защото, както знаете, в България има извънредно положение, в Каталуния е на път да стане извънредно, може би до 2 дни. Към момента забраняват страшно много неща от обществения живот, като преди малко имаше изявление на главнокомандващия на тукашната полиция, че всъщност не забраняват излизането, но препоръчват да се ограничат на максимум движението на хора, събирания. Така че знам, че затварят музеи и библиотеки, въпреки че на място питах къща Батлео дали ще работи утре. Казаха, че в събота затварят. Или от понеделник, не помня, но в смисъл утре ще работят до второ нареждане, защото днес затварят общинските музеи, библиотеките, големите центрове за забавление, ски писти в Каталуния. Почти всичко реално затваря, остават супермаркетите, обсъжда се и най-вероятно ще се реши да затворят кафета и ресторанти, ако не днес, то утре. Така че се парализира живота и тук, както в другите държави с повече случаи, нарастват много бързо случаите. И това е, което може би сте го видяли в новините, но аз да го потвърдя. По улицата няма паника, но има 10 пъти по-малко хора. В магазините вече има паника, няма продукти. Основни продукти изчезват много бързо, хората бързат да се запасят, в метрото няма хора, нормално е, всеки е оплашен, всеки се чуди какво да прави. Полетите за сега не са спрени между България и Испания, но може би това ще стане. Ако това стане, хората, които са тук, ще бъдат извозени най-вероятно с други полети, едва ли ще останат тук. Следете сайта на Министерството на външните работи за най-точна информация. Продължавам да следя обстановката. Много неприятно, но ще се адаптираме, ще го преживеем, ще се мобилизираме и всяка криза ще отмине рано или късно. Доста тежка е тази криза и по-скоро тежкото е икономическите последствия за всички. Ние с мъжа ми се занимаваме с туризъм, не се знае изобщо. Анулираха ни всякакви ангажименти в близките 2 месеца със сигурност. Не се знае как ще продължим, но да сме здрави, да сме прави и ще се оправим. Пожелавам ви много здраве. Не се отчаивайте. Да, паникьосани сме, аз включително, но на едно разумно ниво. Така че да видим как може да се справим с това нещо на индивидуално ниво и на колективно. Бъдете здрави и отменете за сега пътуването за Барселона. Това е, което имам да ви кажа. Така, чухте тая жена какво ни казва. Че да обърна тук да виждате моментната обстановка. Аз се намирам в Андалусия. Сега ще продължа с това видео. Значи, тази жена, която току-що ви пуснах, аз я познавам лично. Наистина тя се занимава с туризъм, с мъже и може да й се вярва безпрекословно, защото много е сериозна жената, много е отговорна и си върши тая работа. Аз членувам в едни нейни групи. И така, значи обстановката
за какво го правя това видео? Обаждаха ми се доста хора, приятели от Германия, от Франция, от Англия и да ни пропусна някой. И май това бяха. И всички ме питат как е положението тук, понеже знаят, че пътувам. И ме питат каква е ситуацията, какво виждам, какво се говори по Европа. Ами това е същото, което се говори и в България. След паника в хората, коронавирус, някаква смъртоносна болест, разболяват се хората, умират едва ли не буквално за дни, за часове, което аз не му вярвам. Това е моето мнение. Аз въобще не вярвам, че има никаква коронавирус. Това е просто, не знам, правят го да ни стъжняват живота. Те цял живот, те постоянно с това са занимавали, тия нашите правници, и така всяват страх на хората. И те винаги с това са занимавали, те винаги така правят. Създават ни някакъв проблем и после ще търсят някакво решение. Те ще ни дадат и решение. Ще изчакаме да видим какво решение ще ни дадат. Много ми е интересно да видя какво решение ще ни дадат на този коронавирус. Но при всички положения целта е ясна, че малката свобода, която имаме, да ни отнемат и нея. Това е пределно ясно. И така, ами стига толкова с коронавируса. Ще ви пусна една песен тук, испанска, от този район. Скоро излезе на една много известна група. Те са две сестри, Азукар Морено се казва. И да се надявам да не ми я заглушат. Да видим, че сега нещо не ми зарежда YouTube. И така, докато зарежда, само да ви кажа, че докато се храних тук в ресторанта и излезе този министър испанския, Санчес, и казва, че извънредно положение се обявява в Каталуния. Отутре те затвориха доста обществени неща, училища, библиотеки, музеи, нали, както го каза и Леда от видеото. Но отутре ще затворят и център комерциален, това са търговските центрове, молове, както ги наричате в България. Те ще бъдат затворени. И аз така си викам как се ходя про проблемите, как пък баш аз живея в Каталуния и точно там се случват тия неща. Най-пострадалия район от Испания за сега Каталуния. Санчес също каза, че за другата седмица, пък как ги изчисли, за другата седмица са очаквали вече в Испания да са 10 000 заразени от коронавирус. Ама каква коронавирус? За мен това нещо не съществува. Коронавирус, втълпяват на хората някакви страхове и така. Създадоха проблема, един вид, да видим сега какво решение ще дадат на този проблем. Изкуствения. Но както и да е, това не зависи от нас. Ние ще видим какво са ни намислили, но няма да е нищо добро. Това усещам аз. Не знам какво ще е, тип ваксина ли ще е, може би ще ни вакцинират всичките, не знам, това са мои разсъждения. Никой не искам да ангажирам с моето мнение. Говореше се преди години за някакви дигитални чипове, които са с размерите на оризово зърно, които искат да ни ги имплантират, и вътре ще са включени всички наши биометрични данни, паспорти, здравни карти, включително от коя кръвна група си, абсолютно всичко, банкови карти, всичко. И парите, и те на практика ще изчезнат, парите като пари. Не знам дали няма да стане и това, а дали няма да бъде и 2 в 1, дали няма да бъде и ваксината и това, дали няма да има и трета гадост, която са ни подготвили, нямам си на идея, ще видим. Но нищо хубаво не ни очаква, въпреки всичко, мен въобще не ми пука, защото тяхните намера са ясни. И сега ще пусна на Азукар Морено. Те вече са. Поздрав от Андалусия! И не се шашкайте, няма никаква коронавирус. Това е моето мнение. Y si me cruzo un malaje sonrío, que ya me lo dijo mi madre, que el consejo es la que sabe. Y si la vida me suelta yo tiro, y si me quieres doblar te hago el pino, que ya me lo dijo mi madre, que el consejo es la que vale. Y si quieres rumba, pa' afuera, que tú se cura con amor y yo como el aire. Si quieres rumba,
от Андалусия, Испания, Южна Испания. Така, от миналата седмица бях в Белгия и в Белгия същата работа. Коронавирус навсякъде, там по фирмите, където ходя, с маски. Хората, даже една жена си махна маската там, дето ми оправяше документите, чак и беше за червен носа. Направо я съжалих жената. Ама и тя, вярва се, че има коронавирус, или пък ги задължават тяхните шефове, не знам каква е ситуацията, ама с маски бяха. Във Франция таблата, които са над автобана, не спряха да изписват коронавирус, екотест, радио 107,7, това е тяхното радио трафик. Нали, да слушаме радиотрафик, да ни обясняват, да ни вкарват, да ни втълпяват главите с тази коронавирус. И така, после в Испания същата работа. Преди 2 дена бях в Португалия. Там е абсолютно същата работа. Сега тук бях в Южна Испания, Андалусия. Вчера дойдох от Португалия, докарах едно ремарке за Марокко и го откачих там на пристанището на Алгесирас. И тая сутрин натоварих и се връщам обратно към Барселона. И така, но и тук същата работа. Андалусия, дезинфекция на ръцете, маски, не знам си какво, коронавирус. Направо на пъпа ми излезе този коронавирус. Ама няма значение. Ще видим какво ще стане. Ще видим, аз ви казах, проблема винаги така правят. Проблем ни създават и после ще ни дадат и решение на проблема. Много ми е интересно какво решение ще ни дадат. Ще видим решението. Какво ще е. Още едно поздравче с Сукар Морено. Sabes que no es amor, que es una locura, que pierdo la razón y la compostura, que no hay explicación para tantos males. Тук между другото ми предстои преминаване през Гранада и тук малко е планински района, малко ще покажа малко пейзажи от Южна Испания. Suave movimiento a tu cintura, deja el remordimiento atrás que no ayuda, y mira cómo sube la temperatura. Tengo el secreto y tu boca lo sabe, tengo la llave que todo lo abre, tu movimiento ya está enloqueciendo, ahora no digas que no, baila conmigo hasta que sobre la ropa, mi cuerpo el veneno.
приятели, това е положението за сега от тук. Ще му пусне ли? Да, пуснава. Благодаря, колега. Много ти благодаря. Това е положението от тук. Коронавируса вече, казах, стигна и до тук, чак долу до границата с Африка, до най-южната точка на Европа. До тук стигна, ама той в Африка вече най-вероятно и в цял свят. Само това тръбят. И така, ама да сме живи и здрави и въобще да не ви пука. Моето мнение е, че няма никакъв коронавирус, от сега ви го казвам. Чао, чао!